Здравейте! Представям ви софтуера за общопрактикуващи лекари BetaGPR2. В този видеоурок искам да ви представя останалите документи, свързани с амбулаторния лист. След като сме избрали пациента и неговите данни са се заредили, заедно с напомненията, диагнозите и така нататък, можем да продължим с издаването на документи, които евентуално биха се наложили, например МДД, направление за консултация, болничен лист и така нататък. Преди това искам само да обърна внимание, че ако този пациент има вече листи записани със софтуера, мога да ги разгледам и съответно, ако харесвам някой от готовите анамнези, които са се появили писани при предишен лист, дори без да правя повторен лист, просто да копирам тази анамнеза и да копирам това обективно състояние. Така те ми идват готово попълнени. Така, преминаваме към амбулаторните изследвания като част от данните, които се въвеждат в един амбулаторен лист. Ако искаме да назначим някое амбулаторно изследване, е достатъчно да натиснем бутона за търсене и да си изберем някой от въведените амбулаторни изследвания. С клик върху съответния ред, а ако искаме повече от едно, достатъчно е да задържим бутона Ctrl натиснат, след което да продължим да кликваме върху тези изследвания, които са ни необходими. Накрая натискаме бутона за избор. Ето изследванията се пренесеха. Ако забелязвате, резултата може да бъде във вид на текст, който се попълва. В случая трябва да е число, задължително софтуера ще го иска, защото така е дефинирано това изследване и е нормално то да е число. А при други изследвания то може да бъде падащ списък, от който да си изберете готов резултат. Този падащ списък, ако стойностите му не са достатъчни или искате да въведете някакъв друг текст, няма никакъв проблем да го въведете директно в полето. По същия начин за кръвното налягане. Тук няма нужда да се записва амбулаторните изследвания, т.е. вие винаги може да продължите да допълвате, примерно искате и кръвна захар. И така ще получите пълния набор, който ви трябва за този амбулаторен лист. Ако искате да разглеждате стари амбулаторни изследвания, правени на този пациент, достатъчно е да натиснете бутона картон и те ще се визуализират в дясната част на екрана. МДД-тата наподобяват начина на въвеждане на рецептите. Т.е. първо трябва да се натисне бутона за добавяне, да се избере групата лабораторни изследвания, които ще се назначават. Естествено, типа може да се смени от този падащ списък, а диагнозите се избират измежду диагнозите, въведени в амбулаторния лист в медицинските данни частта. Т.е. ако вие тук въведете още диагнози, те съответно ще се появят в този списък. След което избираме кодовете на изследванията, които са ни необходими. Например, избираме ето тези. Резултатите могат да се нанесат по-късно в меню справки, което ще бъде показано в видеоурока за профилактичните прегледи и диспансерните прегледи, тъй като те са особен вид прегледи и ще са отделени в отделен видеоурок. За да запишем така назначеното МБД, е достатъчно да натиснем бутона за запис, след което то се премества в този списък. Тук аналогично на рецептите се записват всички МБД-та, които са издадени към този амбулаторен лист. Тоест, ако искам още едно МБД, просто достатъчно да натисна бутона плюс, да избера, например, един рентген и да посоча някой от кодовете в тази група. След което да натисна бутона запис и то ще се появи в списъка на назначените към този амбулаторен лист медико-диагностични изследвания. Тук в този етап обикновено се появяват
лабораторни изследвания, които са изтеглени от старата версия на софтуера BetaGP. Обикновено го правим 5 години назад, за да можете да ползвате евентуално изследвания, които можете да се използват при профилактика и диспансеризация, за да не се назначават отново. Дясно, отново като се натисне картон, могат да се видят предишни МДД-та, назначени към амбулаторни листи, които са записани в софтуера. Консултите бяха обяснени в предишния видеоурок, затова ще преминем към болничните листи. Болничните листи също трябва да се натисне бутона за добавяне, при който данните на пациента автоматично се зареждат по съответните полета. По подразбиране, болничният лист е първичен, естествено винаги може да изберете опцията вторичен. Съответно, ако е преиздаден или анулиран, трябва да се променят тези опции. Ако броя на дните слагаме винаги по подразбиране 3, вие винаги може да ги промените на друг брой дни. Ако е необходимо болничния за гледане на роднина, дете или така нататък, достатъчно да изберете от една от тези опции, след което данните на болния се преместват в долната част, а горе трябва да се попълнят данните на този, който ще ползва болничния. Програмата проверява дали, ако става въпрос, например, за дете, има въведен представител или родител най-често на това дете в данните на пациента и неговите данни веднага се заемат в съответните полета. Ако не намери такъв родител, ще провери дали има болничен издаден вече друг стар за това дете и ще зареди данните на родителя или роднината, който е ползвал болничен за гледане на това дете. За да посочите работодателите, е достатъчно да кликнете върху този таб и тук да посочите името на фирмата. Съответно, професия, длъжност, да изберете адресните данни. След което трябва да натиснете бутона за запис. И така, първият номер, който е следващ като номер за болнични листи, се заема за първия работодател. Ако болничният лист ще се издава за повече от един работодател, е достатъчно да се въведе съответно втората фирма с длъжността, професията, адреса и така нататък и да се натисне запис. И така, колкото работодатели са необходими за издаването на болничния на този пациент. По същия начин се процедира с бележките. Ако ви е необходимо да издадете примерно за минало време, тук трябва да напишете по кой номер амбулаторен лист, например, е бил първичният преглед. И да запишете бележката. Тук можете да направите проверка онлайн на амбулаторния лист. Дали е добре въведен, дали има някакви грешки по него. Но това не означава, че болничният ще се предаде. За да се предадат болничните, трябва да се влезе в меню документи, където се предават обикновено повече от един за определен период болнични. Така. Освен това, тук има табче, в което можете да издадете направление за медицинска експертиза. Търсите необходимия специалист, след което, като се избере, данните се зареждат автоматично, нищо особено, евентуално ако трябва да промените диагнозата е от тук, ако има втора диагноза и така нататък. Картона действа аналогично, в случай няма никакви стари направления за МДД. Хоспитализацията. По същия начин избирате табчето и търсите съответно клиничната пътека, която ви е необходима. Когато я намерите, посочвате, от тук може да смените вида на приема. В случая, понеже тук сме в табчето клинична пътека, това е подразбиране клинична пътека. МКБ-та се зареждат също. Ако искате някое МКБ да не фигурира в направлението, просто чупвате бутончето за Хикс. За амбулаторните процедури се процедира по същия начин. Чуквате тук и избирате
избирате съответната амбулаторна процедура. По същия начин се процедира с диагнозите. Примерно мога да посоча тук глаукомата в началото, а да изчистя тази диагноза. Така. Високоспециализираната дейност е аналогична на направленията. Избира се специалиста, посочва се кода и примерно тези диагнози, които не съответстват, могат да бъдат изчистени. Картоните в дясно действат абсолютно аналогично навсякъде, т.е. ако има вече издадени направления за високо специализирана дейност, те ще се заредят в дясната част на екрана. Това беше за днешния видеоурок. В следващия ще довършим останалите документи и ще поясним начина на въвеждане на амбулаторните листи за профилактика и диспансерни прегледи. Всички видеоуроци може да намерите на сайта betagp.com.